Хей, здравейте! С добре познатата Естрони кутия съм. Правя това кратко включване, за да дам няколко полезни дали тактики, дали съвета, дали решения. Всеки от ваши прецени. Тази кутия, знаете, че се монтира в доста широк спектър от Audi-та. Като започнем е A4, A6, A5, A7, Q5. Преминаваме през всичките платформи и те си имат едни и същи проблеми с нашия любим S-Tronic. Нека разгледаме малко по-детайлно. Виждаме тук мястото, в което седи нашия съединител, нашата маслена помпа, любимия отвор за полоската, който се износва. Но по-важното всъщност са нашите електронни компоненти, които управляват нашата кутия. Доста често има проблеми с него, както добре знаете. И това е нашия съединител. Доста често получавам въпроси, ама той двоен ли, ама как, ама защо. Това е пакет от два съединителя, отговарящи за четни и нечетни предавки. Всичко е сглобено в една кошница. Виждаме добре. Но какво се получава всъщност и какви са симптомите на износване на нашия съединител? Това, което първо забелязвате като собственик на автомобил, е, че когато включите задна, чакате, някакси нищо не се случва и с няколко секунди кутията зацепва и колата тръгва назад. Другото характерно нещо е, че когато сте на надолно и се опитвате да тръгнете назад, някакси колата не потегля назад. Няма задна, колкото и така газа да се дава, каквото и да правите. Третото нещо, което мога да направите за тест, опирате задните гуми в един бордюр и се опитвате да качите бордюра. Някакси това е задача невъзможна, така че общо взето това е третия признак. Следващия етап на износване е някакси с превключването между първа и втора. Има така, сваляйки предавките от трета към втора към първа, се усеща едно такова леко приритване. Това е безспорен признак за износен съединител. И ето малко решение. Дайте да видим какво точно трябва да се случи. Видяхме, кутията е свалена. Трябва ни, разбира се, нов съединител. Масовата грешка тук, която се прави, е, че се отварят пакетите, продават си китайски дискове, заменят се вътре и мазалото започва. После не мога да оправим кутиите. Така, втората грешка, която се подкривява и създаваме доста проблеми, като вибрации, като приритвания и така нататък. Трето нещо, което се пропуска, ето тази подложна шайба, седи под лагера на нашия капак. Тази шайба може да е една, може да са две. Съответно, създава един луфт, който е нежелан. Разбира се, с новия съединител и ново масло, нови филтри и в конкретния случай ремонтен комплект за мехатроника. Защо? Нека се върнем до него. Виждаме, че кабелният сноп се изпържил на доста места и би направил проблем в бъдещето. А ние не искаме да
събереме тази кутия и клиента да се върне само след няколко хиляди километра. Затова предприемаме превантивни действия и сменяме ремонтния комплект на мехатроника. Тук е момента да припомня за всички колеги, че когато се смени този комплект, той върви с апдейт на софтуера и съответно калибрация отново на клапаните за охлаждане и клапаните за съединителите. Това нещо се прави цяло онлайн и няма как да стане офлайн. Комплекта е директно от Audi, няма някакви такива китайски варианти, които да използвате. Не търсете. Ето го номера. Всичко се поръчва и пак напомням, че зависи от връзка онлайн. Комплекта тръгва и така, без всичките тези неща, но работи в износване на съединителите. Този клапан управлява, този управлява съединител 2. Доста често сервизите го сгубяват така, тъй като не разполагат с онлайн. Съединителът че работи на стероиди, така че гледайте къде, какво и защо. Това са най-често срещаните симптоми и нещата, които правят впечатление на клиентите. Надявам се, че това кратко видео и това кратко включване е било полезно за вас. Ако е така, споделете, за да подкрепите това, което правя и да може да стигаме до повече хора. Усмихвайте се!